кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Сдружение Дестинация Сандански отчита ръст на туристите в курортния град това лято. През месец юли хотелите на територията на общината са реализирали добра заетост. Ще се запази ли интересът на туристите и през месец август, когато температурите в Сандански са изключително високи, чуйте сега от заместник-председателя на сдружението Георги Кунчев. Сега, както виждате, дали температурата се повиши драстично. Сандански е най-топлия, най-слънчевия град. Въпреки това, а и като има преди, че сме в момента в слаб сезон, въпреки това хотелите си реализират доста прилично заетост и доста е добре. Те са климатизирани, басейни, знаете, работи се на различни пазари, има израелци, има българи доста, така че дори за слаб сезон всъщност нещата са доста добри. Можем да кажем, че повече български или повече чуждестранни туристи има? Повече са българите, да. Повече са българите, да, има и чуждестранни туристи, но приоритетно са българите. Цените какви са? Можем да кажем средната цена, например, на пакет с закуска и вечеря? Ами, много различни са, в зависимост от качеството на хотела. Като се започне, има пакети за 5 нощувки с закуска и вечеря от порядъка на 290 лева на човек, то се стигне до 2090, зависи от категорията на хотела. Но в случая това, което показва, нали, тренда и така, практиката е, че и цените не са толкова важни. Важно е качеството на услугата. А ние в Сандански предлагаме наистина добро качество, сравнено с други дестинации. А и самия регион предлага доста неща за забавление и има какво да правят туристите тук, дори да изкарат 5 или 6 нощувки. Като цяло, можем да кажем, че хотелите реализират доста добра заетост, дори в слабия сезон. Всеки хотел си има собствена стратегия, в зависимост от, разбира се, качеството, нивото на туристите, които го посещават, в зависимост от категорията на хотела, предлага различни неща. Последните години спа туризма в Сандански набира все повече популярност. Към него туристите оценяват и качеството на въздуха, хубавата храна и богатият асортимент на вина от местни производители. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.